Днес в Аз се върнах, навлизаме в една съвсем нова територия, изпълнена с много подводни камъни – осиновяването на български деца. С влизането в сила на новия семеен кодекс, оказва се, появяват се някои усложнения пред нашите сънародници, които живеят зад граница и биха искали да си осиновят дете именно от тук, от България. Вместо за тях това да бъде по-лесно или поне толкова трудно, колкото и за останалите, има пречки, които вероятно биха могли да бъдат избегнати. Какъв точно е проблема, ще разберем от Божидар Томалевски, който е председател на партията Другата България. И казвам, че новия семейен кодекс е в конкретен разрез с правата, които черпат всички български граждани от Конституцията на Република България. И да бъда по-точен, член 26, алинея 1 от Конституцията на България гласи, че всички български граждани, без значение тяхното местоположение и местоживеене, дали в България или в чужбина, са равни пред закона, имат еднакви права и еднакви задължения. С промените в семейния кодекс това е съвсем различно. С промените, влезли в новия семейен кодекс, вече българите се делят на лица с обичайно пребиваване в чужбина и лица от местен характер. Тоест, получава се противоречие по отношение на равните права на българите, където и да са те по света, убива се смисъла на Конституцията в конкретната ситуация. Преди българите, без значение от тяхното местоживеене, осиновяваха по реда за български граждани, което от една такса от 1000 лева, подават се документи в регионалните дирекции по социално подпомагане, прави се проучване и в рамките на 9 месеца, максимум една година, се осиновява дете. С сегашните промени процедурата е много по-тежка и българите, живеещи в чужбина, вече се третират като чужди граждани, при който те се регистрират не в регионалните дирекции по социално подпомагане, а по член 113 в Министерството на правосъдието. Съответно, българите, живеещи зад граница, според проучванията, направени от Другата България, не могат да ползват правата си съобразно член 26, алинея 1 от Българската конституция. Водят се в тази конкретна ситуация чуждестранни граждани, при което преминават през процедурата по осиновяване на българския деца за чуждестранни граждани. За което е необходимо именно посредник, осиновителен посредник. Такива са 38 в България. Мога да ви дам един пример, че в Италия са само 16, в Кипър дори няма, е посочена държавна агенция, която се занимава с осиновяването. В Италия е един департамент към тяхното външно министерство, а в Америка това е държавният департамент. Разликата за един българин, който живее в чужбина, е, че той задължително трябва да се обърне към агенция за осиновяване, да плати определена такса, а и времето за осиновяването става по-дълго. Таксите за осиновяване, които взимат агенциите, посредници, са между 5 и 10 хиляди евро. Или в момента с тези промени в семейния кодекс се насочват именно ресурси към агенциите. Не коментирам това дали е добре или е зле, тъй като не съм експерт в това, но аз коментирам само това. Българските граждани са равни пред Конституцията и пред закона и не може едни да ползват едни права, а други, за радост или за нещастие напуснали България, да нямат правото да ползват тези права. И да трябва да заплащат огромни суми и да не могат да осиновят дете в рамките на 3-4 години, тъй като тази процедура е наистина тромава. Всички знаем, че домовете за сираци и изоставени деца са пълни. Затова няма логика българите, живеещи зад граница, да минават през по-трудна и по-скъпо струваща процедура. Нека проверките на техните мотиви и възможности бъдат изключително сериозни и стриктни, но не и да бъдат приравнявани до чуждестранни, а не до български граждани. Една петиция, която върви в БГ петиции, върви на нашия сайт, който е другаtabългария.bg. Тази подписка и тази инициатива е с подкрепата на Хелзинкския комитет. Знаете, това е Хелзинкската лига за човешки права. Те абсолютно са за това да бъде либерализиран режима за осиновяване и дай Боже децата да намерят добър дом да живее. Несъгласието си с това хората изразяват чрез подпис. В момента, в който наберем необходимите подписи, ще сезираме българския омбудсман, ако той не вземе съответните мерки и сезира парламента, ние ще сезираме и парламента, съвместно с Български Хелзинкски комитет, тогава ще се обърнем към Европейския омбудсман. Знаете много добре, че с влизането на Лисабонския договор от 1 декември, вече
гражданите на Европа, българите също са граждани на Европа, имат и други права. Темата за осиновяването на българчета със сигурност ще бъде тема с продължение в Аз се върнах. Първо ще потърсим мнението на държавните агенции и институции, които работят в тази сфера, както и на агенциите за осиновяване, които имат лиценз за работа в чужди държави. Ако вие сте минали по този път или в момента сте в процес на осиновяване, можете да ни пишете, защото вашата история може да помогне за доразплитането на целия този казус.